Сега ще научите отговорът на въпроса колко са щатите в Америка. Съединените американски щати се състоят от 50 щата. Всеки щат има свое собствено правителство и му се предоставят определени правомощия съгласно Конституцията на САЩ. Първият щат, който се присъединява към Съюза, е Делауер, който ратифицира Конституцията на САЩ на 7 декември 1787 година. Последният щат, който се присъединява, е Хавай, който стана 50-тият щат на 21 август 1959 година. За да стане щат, една територия трябва да премине през процес, който включва петиция за държавност, одобрение от Конгреса и подписване на акт за приемане от президента. Веднъж приет, даден щат има равно представителство в Конгреса на САЩ и споделя същите права и отговорности като другите щати. 50-те щата на Америка са разпръснати в различни региони, обхващащи разнообразени пейзажи, климат и култура. Те включват щати като Аляска, известна с огромната си пустиня и студен климат, и Хавай, с тропическия си рай и уникална култура. Прилежащите Съединени щати, с изключение на Аляска и Хавай, се състоят от 48 щата, които споделят сухопътни граници един с друг. Всеки щат има определена столица, където се намира правителството на щата. Всеки щат има собствено правителство, включително губернатор. Законодателна и съдебна власт, които отговарят за управлението на щата и вземането на решения по местни въпроси. Щатските правителства имат правомощията да приемат закони, да управляват публични ресурси, да предоставят обществени услуги и да регулират различни аспекти от живота. Разбирането на разделението на Съединените щати на 50 щата е от съществено значение за изучаването на тяхната политическа структура, география и културно многообразие. Щатите играят жизнено важна роля в оформянето на управлението, политиките и идентичността на страната като разнообразна и обединена нация. Ето списък на всички щати в Америка: Алабама, Аляска, Аризона, Арканзас, Калифорния, Колорадо, Конектикът, Делауер, Флорида, Джорджия, Хавай, Айдахо, Илинойс, Индиана, Айова, Канзас, Кентъки, Луизиана, Мейн, Мериленд, Масачузетс, Мичиган, Минесота, Мисисипи, Мисури, Монтана, Небраска, Невада, Ню Хемпшир, Ню Джърси, Ню Мексико, Ню Йорк, Северна Каролина, Северна Дакота, Охайо, Оклахома, Орегон, Пенсилвания, Род Айланд, Южна Каролина, Южна Дакота, Тенеси, Тексас, Юта, Върмонт, Вирджиния, Вашингтон, Западна Вирджиния, Уисконсин, Уайоминг. Тези 50 щати заедно съставляват Съединените американски щати. В случай, че сме ви били полезни и сме ви помогнали, моля подкрепете ни като споделите този видеоклип с приятели. Ще сме много благодарни, ако се абонирате за нашия канал Разумен живот, като обещаваме, че ще продължим редовно да споделяме информация как да улесните своя живот. Благодарим ви за подкрепата. Желаем ви успех!